Нови скандали в парламента заради продажбата на ЧЕС. Този път споровете стигнаха дори до името на Моника Станишева и съпруга и председателят на европейските социалисти Сергей Станишев. Отново заваляха обвинения за това кой стои зад собственика на компанията, купувача Гинка Върбакова. Още в репортажа на Мия Димитрова. Продажбата на енергодружеството ЧЕС отново стана повод за словесни престрелки между управляващи и опозиция. Вече две седмици нагнетявате напрежение в обществото с истеричните си лъжи, че правителството на ГЕРБ и лично премиерът Бойко Борисов стояли за сделката между ЧЕС и Енерком. Проблемът е, че вчера заместник-министърът на финансите заявява, че той не е изпращал никакъв документ до българската държава. Как тогава стига този документ до кабинета на министър-председателят? Министър-председателят на ЧЕС се разграничава от нашия министър-председател. На висок тон заваляха и взаимни обвинения за това, кой пише кризисния пиар на Гинка Върбакова в сделката с ЧЕС. Купувачът на активите на ЧЕС разпространи до медиите прессъобщение, чието съдържание не е особено интересно. Интересен е обаче авторът на прикачения файл, съдържащ въпросното прессъобщение. Той е Моника Йосифова. Това са имената, с които стана известна настоящата съпруга на председателя на ПЕС и бивш председател на БСП Сергей Станишев. Една малка техническа грешка, другари, ви издаде. Не просто БСП, а БСП и ПЕС стоите за сделката за активите на ЧЕС в България. Вие изчиствате образа на Гинка Върбакова. Коя е, питам аз, Гинка Върбакова? Аз не я познавам тази жена. Държавата пази ли гърба на Гинка Върбакова? Малко по-късно от парламентарната група на БСП заявиха, че, цитирам, не носят отговорност за ничии бизнес дела. Определиха като абсурдни твърденията на ГЕРБ за обвързаност на партията с частни интереси. Последва и реакция на Моника Станишева. Според нея опитът името й да бъде замесено с Инерком е фалшива новина. Тя заяви, че няма нищо общо с пиар обслужването на Гинка Върбакова и че ще съди всеки, който разпространява неверни твърдения за нея. Междувременно Обединените патриоти искат промяна на закона, според която държавата да има думата при продажбата на фирми, свързани с енергийната ни сигурност. За новините на Нова, Мия Димитрова.